Здравейте, уважаеми зрители! Започва животът и градът. Разбира се, както знаете, винаги започваме с въпросът, на който търсим отговор и на когото очакваме от вас да се обадите и да кажете верният такъв. Ето и въпроса, кой от следните наименования форма на кристал Сваровски. Знаете винаги, че ви даваме 3 възможни отговора. Отговор А – Перуника, Б – Сърце или В – Бомбон. Обадете се на телефони 632863 или 632963. Кодът за Пловдив е 032. Действайте, защото имате само още 2 дни, а това чудесно бижу с кристал Сваровски, което е осигурено от фирма Via Steel ООД, ви очаква. Кой ще е новият собственик на това красиво колие, ще стане ясно в петък, в края на предаването. Така че ако не сте се обадили, обаждайте се, защото моите колеги са нетърпеливи да запишат вашето име и верният ви отговор. Време е да ви припомня и другото наше предизвикателство. То е за всички, които искат да се освободят от излишните килограми. Ако и вие искате да бъдете в блестяща форма за лятото и да извадите перфектна фигура, не се отчаивайте, ако все още не сте взели мерки за това и имате време да го направите. Как става това? Като се включите в кампанията "Вталени за лятото". Това е една инициатива на Животът и градът и Духовна здравна академия Гарабитов. Ние ви предлагаме здравословно, лесно и бързо да отслабнете по методиката Гарабитов, без медикаменти и без диети. Нашите редовни зрители знаят, че вече върви записването. Ако вие все още се чудите дали да се включите в тази кампания, пробвайте, обадете се на телефоните на Център Гарабитов, които са 693-694 с код за Пловдив 032 или на мобилен телефон 0899 915 704. Имате време да се запишете. Накрая, като обявим край на тази инициатива, чрез жребий в нашето предаване ще бъде изтеглено името на късметлията, който в рамките на 2 седмици ще получи безплатна програма за отслабване в Духовна здравна академия Гарабитов на стойност 665 лева, швейцарският сироп Мадалбал за изчистване на тялото от токсините и редуциране на теглото, специални процедури с матрично-ритмична терапия и йога упражнения. Отслабването специалистите казват, че е гарантирано. А ние, разбира се, пък ще проследим с репортажи как и с колко килограма ще се втели късметлията, за да бъде в перфектна форма за лятото и то само за 2 седмици. До тук с нашите предизвикателства и въпроси, с които може да се включите в предаването. Време е да ви анонсирам и темите за днес. Днес сме поканили 2 дами, които са изключително интересни. Сигурни сме, че ще ви бъде доста забавно с тяхната компания. Едната е приложничката Марина Георгиева, която ще ни даде практични съвети и идеи как да си направите сами модерна дамска чанта. Това обаче ще се случи малко по-късно, след първият рекламен блок. А сега при мен вече е в студиото и първата моя гостенка. Това е пловдивската адвокатка и пътешественичка Ана Йорданова, която ще ни разкаже в снимки за последните си пътувания до Мароко, какво й предстои и за изложбата, която представи в Мароко. Ани, здравей, добре дошла. Добре заварила. Радвам се, че си ми на гости. Как си? Отлично. Отлична форма както съм. Винаги. Както винаги, да. Чувстваш се отлично. Сега между делата, между твоите клиенти, защото ти си практикуващ юрист, винаги намираш време за твоите чудесни пътешествия, от които обаче ние черпим информация по твоите снимки. И сега нямам търпение да ни разкажеш за последното такова твое предизвикателство, което направи пътуване до Мароко, където представи в снимки типични български обичаи, кукерите. Разкажи ни първо как се организира пътуването, кога се състоя то и откъде получи поканата за тази фотоизложба. Поначало аз в Мароко винаги отивам с голямо удоволствие. Това е 3-то ми пътуване до Мароко и беше ми останало в мечта, като мечта ми беше останало желанието да видя Мароко от към югоизточната му страна, т.е. зад Атлантските планини, защото знам, че там се намират едни от най-красивите дюни в Сахара. И това желание дремеше да посетя тази част на Сахара.
Но в разговор с един мой познат, доктор Шафик Саубай, който живее малко в България, малко в Мароко и който има една галерия с наименованието България на брега на океана. Той, между другото, е бил наш гост. Той е много интересен. Той е много така мил, топъл човек и много интересен събеседник е. Когато споделих с него, че искам да видя Мерзуга, Загора, да прикося Атласките планини, би ли могъл да ми помогне? Той каза, да, това може да стане едно чудесно пътуване. И така в едно сътрудничество с него на 2 април аз заминах за Мароко, заедно с група мои познати, приятели. И първоначално само аз бях участник в пътуването, после се включиха и мои познати, които също изразиха желание да видят Мароко. И стана наистина едно много приятно пътуване. Като доктор Саубай ме покани да направя една фотоизложба в неговата галерия България в Есауира. Това е един малък артистичен град на брега на океана, който е уникален като атмосфера. И за мен това беше много приятно преживяване. После обаче част от другите участници в групата, ние бяхме 6 човека, малка група, пожелаха и те да вземат участие, защото всеки е имал някакъв досег с този красив български обичай кукерите и техните танци. И стана наистина едно много приятно събитие, което популяризира България в тази точка на света. Изложбата се откри на 10 април, мина много добре, беше отразена в пресата, дори един от съветниците на краля на Мароко, Андре Арсуи, изпрати специално приветствено писмо до нас като участници. Радвахме се на публика. Всъщност нашите зрители знаят, че след всяко едно твое пътешествие, било то до Мали, Мароко, Африка, няма значение къде, ти правиш изложба с това, което си запечатала като моменти и като спомени от тези далечни дестинации. Сега обаче за първи път ли си позволи да покажеш България и то на чужда публика? Аз не с по-малко удоволствие показвам и моята страна. Някъде да намеря публика. Да, и там публиката на Есауира беше много топла. Бяха представени пловдивският фотограф Недилян Нешев. Още едно семейство от Пазарджик се включи. Тя е етнограф и така с много точно око към тази наша традиция. Изложбата мина много добре, беше много добре формирана. Бях поканила при откриването на изложбата, това беше една моя така изненада и за тези хора, които на практика поканих, за да се присъединят и към изложбата ми, не само към групата. И стана събитие, но бях поканила една мароканска група, която изпълнява музика гнауи, която е типична за онзи район. И която група е с творческа биография от 400 години. Значи един от музикантите, който беше вечерта на откриването, той е свирил с легендарния Джими Хендрикс, друг е свирил с Брайан Адамс, така че това са музиканти наистина от световно ниво и тази група не е прекъсвала творческия си живот в продължение на 400 години. Поначало в Есауира се провежда един музикален фестивал, а по една случайност той се открива утре за календарната 2011 година. И този фестивал е много популярен сред професионалните музиканти в света и града набъбва тогава с около 400-450 хиляди жители. А моята идея, когато слушах тези музиканти, те свириха на уличката пред галерията и танцуваха. Като ги гледах колко са колоритни, каква красива музика свирят, тя е много първична така за нашето ухо, много странна музика, ми се иска тези музиканти да дойдат и да ги види пловдивската публика, да ги види българската публика, не само в Пловдив. Това наистина е страхотна музика, изпълнена от страхотни музиканти беше. И в същото време те и с танци, с дрехи стоят много различно от друг свят просто са. Ти си ни донесла и снимки от самото градче. Сега ще помоля това колегите. Не е Есауира, колегите не сега ще започнат да ги показват. Добре, аз ще мога да ги коментирам, защото искам да ви кажа, че аз не ги правя тези изложби някак самоцелно да се представя себе си като фотограф. Напротив, на мен ми се иска поне моите приятели, моите съграждани да видят едни кътчета на света, които са екзотични. Всяко едно различно място и всяка една различна култура, до която човек се докосне, го прави по-толерантен към различието. А ние трябва да бъдем толерантни към другия. Това е митичният Шауин в северната част на Мароко, който целият град е само в два цвята, изпълнен в синьо и в бяло. Друг цвят няма в отцветяването на къщите и наистина е
като в приказка се чувстваш. Това е Есауира, където беше нашата изложба с старинната крепост. Есауира е с много страхотна атмосфера, не само защото там има много галерии, защото има старинна част, но първо той е посещаван от много туристи. Атмосферата в него е много спокойна, защото няма достъп до автомобили. Това е пътешествието ни. Някой път се налагаше да преминаваме и такива водни препятствия, но най-често в пустини се движихме. Тук попаднахме в един оазис и в този оазис, ето, има ли вода, има и живот. Жените пиряха прането. Това е местното население, всъщност. Това е местното население. Искам да ви кажа, че в този оазис Афин, близо до Уарзазад, където е снимала легендарната Мадона, където са били Анджелина Джоли, Брад Пит, дори видяхме къщата, в която са отсядали те. Но този оазис е на около 10-15 км от Уарзазад и той живее същия ритъм на живот, какъвто имал от 9 век насам. Ние видяхме къщите такива, каквито са били тогава, но за да стигнем до този оазис, ето ние минавахме през такива части на Атласките планини на височина 2200 метра, където освен камънаци, страховити скали и непреодолим вятър, нямаше нищо друго. Тоест преходите са тежки? Преходите са тежки, да. Аз съжалявам, че не са така подбрани фотосите в сетове, както са по места, но това отново е пристанището на Есауира. И искам да допълня, че в град Есауира, и това може да е факт, върху който управата на нашия старинен Пловдив да се замисли, в старинната част на Есауира няма достъп на никакви автомобили. Той е затворен и една много спокойна атмосфера. Багажа на туристите и всичко, което е свързано с зареждане на магазини, се извозва с едни ръчни колички, като малки рикшички. И нищо не смущава живота в този град. Наистина е страхотно да бъдеш в места, където няма автомобили и да живееш такава обстановка. Имах удоволствието с доктор Шафик Солбай, той е на снимката до мен, аз съм с синята... Да, хубаво е да го уточниш за зрителите. Защото... Синия тюрбан съм аз, но една нощ нощувахме при туарегите в пустинята, съвсем близост до границата с Алжир. И там стана едно страхотно събиране на хора от цял свят. Имаше едни млади китайци, те пък на разсъмвани сини сърфове се пързаляха по дюните. Вечерта танцувахме, имаше хора от Италия, от Англия. Беше страхотно. Беше страхотно. Това е една старинна късба. Едно типично място, където са живеели древните бербери, древните туареги. Искам да ви кажа, в те късби, че и до ден днешен те обитават тези места. И в една старинна късба ние намерихме 4 различни етноса. Тя беше построена по типичния за една късба, 4-ъгълен модел, като квадрат е построена, с 4 кули в 4-те краища на късбата. И всяка една част от тези 4 кули се обитаваше. В едната живееха още евреи, в другата живееха туареги, в третата живееха бербери, в четвъртата живееха пак някои от местните племена. Но всички те си съжителстваха добре и те късби представляват като малки апартаментчета, гарсонерки или по-големки. Си живеят там местните хора много добри отношения един с друг. Това отново е Есауира. За тези стени се стои старинния град, в който не допускат автомобили. Този, за който споменавам. Да, за който говорих. Тук навънка имаше много галерии, но основната ми страст в тези земи, естествено, е пустинята. Аз съм го казвала и друг път във вашата телевизия. Но сега с един керван се качихме част от групата и отидахме така навътре в пустинята, около 2 часа на гърба на тези симпатични животинки. Се пренесахме просто на друга планета си, когато стоиш в пустинята и когато можеш да замръкнеш в нея, да спиш в нея, да посрещнеш изгрева на слънцето в нея, е страхотно изживяване и аз го пожелавам на всеки. Ние бяхме много близо до границата с Алжир. Това е също една страна, която ме привлича и имам сега едни контакти с представители на Алжир. Бих се радвала да покажа и нейната култура, нейната природа, защото те също имат страхотни места. Като отидеш там, ти се оставаш в ръцете на местните туареги. Това е един ставаш част от техния бит и култура. Ставаш част от техния бит. Това са типичните облекла, всъщност. Това са типичните облекла и там самата природа ти показва как да се обличеш и ти. Значи единственият изход е цялата да си
завита, за да не прониква пясъка в ушите, в очите ти, в фотоапарата, само че не можеш да си опазиш. И аз, например, в Мали загубих един от фотоапаратите си, който се напълни с пясък и повече не можа да работи. Колегата, позволявам си да кажа за един толкова известен фотограф, колега, Недилян Нешев. Колега. Да. Тук сме при едно от преминаванията на Атласките планини. Тогава се връщахме от Уарзазат и от този оазис Фин и от пустинята в Мерзуга и спряхме да си направим малко кадри на върха на Атласките планини. Те са много високи, те са в най-високата си част са 4000 метра и са целогодишно покрити с сняг. И там те се пързалят с ски. И за мен първо беше стряскащо, когато видях в един оазис подпрени и сноубордове. Те си пък къде карат тук сноуборд. Но то се оказа, че те се пързалят по дюните. Това е... На няколко пъти споменахме с теб туарегите. Аз знам, че имаш много близки приятели туареги. Да, с тях, които поддържате контакти. С тях продължавам да поддържам контакти и те са много топли хора. Просто всяка седмица ние се чуваме. Дали аз ще им се обадя или те ще ми се обадят, но ние контактуваме по телефон, по имейл. Как живеят те? Разкажи ни за тяхния начин на живот, защото за нас това са едни екзотични хора, за които, нали, да, те наистина са много информация. екзотични и хора, които имат страхотно изострено чувство за собственото си достоинство, което мен ме впечатли най-много. Първо, интересното е, че те са мюсюлмани, но не спазват всички традиции на исляма. Те имат само по една жена. Те живеят в условията на матриархат. Там жената казва какво ще се случи, каква работа ще се върши днес в дома, кой какво ще прави. Те са хората, които командват живота на туарегите, на племето. Мъжете са просто и ние изпълнители, колкото и да не се харесва това на нашите мъже, но там жената движи всичко. Да се радва, че не са туареги. Да, да се радва, че не са туареги. Мъжете ходят с покрити лица и там се виждат само очите им. Дори единия гид, който ме съпровождаше, защото аз там пътувах сама и ме съпровождаше, го молих, като ми говори да открива лицето си, защото ми беше по-лесно да го разбирам. Нали, имахме езикова бариера, на английски си говорихме, но всеки си говори неговия английски. И го молих, викам, дръпни това покривало, искам да те виждам. Той ми обясни тогава, че не бях виждала още жените им, че само жените с открити лица, те трябва да стоят покрити. И ми обясни, че тюрбана, който носят, не е само повлиян от това, че наистина местния климат, както казах преди малко, ти казва какво да облечеш и ти трябва наистина да си много плътно, да ти е покрита главата, за да си гарантираш един комфорт. Но, казва, тюрбана създава едно чувство за респект, първо пред жената, второ пред врага, който ти би могъл да срещнеш, и едва тогава на трето място идва наистина изискването на климата, да можеш да обезопасиш тялото си от слънцето, от вятъра, от сухотата. Да. Но жените им са просто с поведение на кралици. Те се и отнасят мъжете им с безкрайен респект и уважение към жените си и не напразно тези жени имат такова поведение. Аз се запознах с една от певиците на тамошния музикален фестивал. Аз го казах и миналия път. Аз бях първата българка, която посети този фестивал и ме запознаха, представиха ме на една от певиците, които бяха участници в фестивала. Аз имах чувството, че се намирам пред наистина кралска особа от европейски двор. С такова достолепие тя се държеше, с такова усещане за собствената си значимост, че аз си завидях. Но мъжете по същия начин имат чувство за достоинство тези хора. Но там и защо считам, че не могат да изпълняват стриктно всички изисквания на Корана, да имат по 4 жени, но когато един туарек реши да се жени, той трябва да подари 100 камили на своята избранница. Как се събират 400 камили? Сериозна работа. Това е сериозна работа, сега, да. Много интересно това, което казваш. Нека обаче само да видим рекламите, които следват по NBT, след което се връщаме и продължаваме разговора тук в студиото. Нека да видим рекламите. Продължаваме сега разговора с моята гостинка.
юристката и пътешественичката Ана Йорданова. Ани, бяхме започнали преди рекламите да говорим за туарегите. Доразкажи ни за техните условия на живот, за това къде живеят, образоват ли се, имат ли достъп до образование въобще. Сега, те живеят в пустинята. Това е номадско племе и то е много голямо, много племена са. Те живеят на територията на Мали, на Мавритания, Мароко, Алжир, Либия, Тунис. Много горди хора са, казах го с чувство за особено достоинство, което прави много приятно впечатление. Европейците сме други като излъчване в този аспект. Нашето усещане за собствената незначимост някак си лежи за мен на едни нездрави корени. Какъв материален стандарт сме докарали. Така измерваме сякаш самочувствието си. Докато тези хора ги виждаш в една естествена природна среда, знаеш, че те са господарите на пустинята и те наистина са такива и го имат това усещане. Той им личи в походката, в стойката, в начина, по който контактуват. Живеят в шатри? Живеят в шатри. Ние самите там гости на този музикален фестивал. Да, 5 дена изкарах с тях в шатрите. Нали, не съм опъвала шатра, защото няма да мога да я направя. Те бяха опънали шатрата ми, но всичко необходимо. Иначе те ни готвиха в пустинята, намираха, палиха ни огън, на огън ни готвиха, правиха ни чай. И самите те живеят така. Те живеят номадски начин на живот, имат, пътуват с камилите си от едно място на друго. Естествено има и места, където са просто като селища уседнали, но там вероятно има и болница, и лекар, който да се грижи за здравето им, но по принцип всеки един туарек може да окаже помощ било на себе си сам или на този, с когото пътува, ако има нужда така са оцелявали Така, да оцеляват. Пустинята е много жестоко място. Колкото е красива, тя е много жестока и тя те учи да можеш да се пазиш сам, но те отглеждат животни, отглеждат кози, отглеждат камили. Камилата им дава всичко необходимо, за да живеят. Например, ми направи много приятно впечатление, че тези момчета, с които се запознах на този фестивал, бяха пътували 5 дни и 5 нощи, за да стигнат до фестивала през пустинята. Значи те идват много отдалече. Там са техните родители, техните семейства остават в някакви лагери, които са на 5 дни от нас с път с камила. И те имат друг свят, те имат друго развитие, друго обучение. Да. Например, единият ми познат туарек ми обясняваше едната вечер на една дюна се бяхме качили и той ни разказа всичко за звездите. Ами той е направо астроном. Така се ориентират в и той каза, че 5 години всеки един туарек, сега доколкото го разбрах, мъж учат 5 години всичко за звездите. И той казва, ние знаем абсолютно всяка една звезда, във всеки един момент от годината, ако следваш нея, къде може да те изведе. И когато свърши музикалния фестивал и те си тръгваха и си взимахме довиждане, те казаха, че ще пътуват през нощта. И аз с моя европейски мозък реших, че просто през нощта е по-хладно, защото беше 36-40 градуса. Казвам, сигурно ще пътувате по хладното. Такова очудване и изненада видях в техните очи. Те казаха, как на нас ни трябват звездите, за да можем да се ориентираме на къде да вървим. Така че ако ние виждаме звездите и ги свързваме с прохладата на нощта, за тях това са едни пътеводни звезди. Това е компаса и картата за тях. Сега ти подготвяш още едно така доста екстремно пътешествие. Да. Искаш да се включиш в рали. Искам да бъда участник в едно рали в Намибия, което е така за такива самодейци като мен. Нали? Там ти осигуряват джип, осигуряват и цялата логистика на ралито, лекарска помощ, кемпове, където вечерта трябва да достигнеш и да отседнеш, поддръжка на автомобила ти, ако имаш някакъв проблем с него. Какъв е прехода, който трябва да се направи? Значи, за тази година маршрута обхваща територията на 3 държави – Намибия, Зимбабве и Замбия. Аз съм била в Замбия, в най-южната част към водопадите Виктория. Беше уникално пътуване, но тогава пътувах с камион. Така че сега ще има по-голям комфорт. Това пътешествие с камион 5000 км в Африка. 2008 година изминах едно пътешествие 5000 км с камион. Тогава само, че маршрута ми беше през Замбия, Малави, Танзания, Кения и отскочих до Занзибар, където пък имах прекрасни контакти с масаите.
Аз и до сега имам контакти с масаите, с един от тях, Оли Мапаш, и аз продължавам да поддържам връзка. И тези контакти са едно от най-ценните подаръци и всъщност нещото, може би, заради което ходя, защото получаваш друга гледна точка за света, което е много ценно. Да, което е много ценно. Аз и друг път съм го казвала в интервюта и пред вас, и пред други медии, че това, което може да ти даде африканица като гледна точка към света, е един голям подарък. Ти се научаваш да бъдеш щастлив. Те са щастливи с малко, ние сме нещастни с много. Как по-простичко да го кажа? Така да завършим нашият разговор. Нека всеки да си направи изводите сам за себе си. Разбира се, твоите гостувания винаги са ми безкрайно интересни. Сигурно съм, че и зрителите им е било много забавно да чуят твоите истории, защото, както обичаш да казваш ти, да цитираш една масайска поговорка, единствено мъдро е окото, което е пътувало. Така, Ани, пожелавам ти успех в новите начинания и разбира се, винаги си добре дошла с нови впечатления и нови фотоси тук в нашото студио. Благодаря, дано да имам какво да ви разкажа ноември-декември, ако съм стигнала до Намибия. Успех! Благодаря. Coffee is over. Like everything we used to have. So I light up another cigarette, pretending it's okay, but it's all gone. Into your eyes, but it's all gone. Like a thief in the night. With open eyes, is this hell or paradise? Memories and bitterness, pretty much is all that left. Like a clown with no disguise, walking on a thin ice. This is our last dance. See, nothing happens by chance. Another roll of the dice. It's so hard to realize. Time flies clockwise. Is this hell or paradise? This is our last dance. Nothing happens by chance. By chance.